През 162 година страшна чумна епидемия, пренесена от Мала Азия, обхваща обширните провинции на Римската империя и нейната столица. Размерите на бедствието са катастрофални, включително и на Балканския полуостров. В продължение на 20 години чумата отнася почти половината население на империята, включително и Тракийско. По думите на гръцкия историк Зосим, никога чумата не е поразявала толкова много хора. Големи области били напълно обезлюдени.